Здравейте, приятели на Gaming БГ, аз О, съм убих някакъв, убих и точка, тук при мен е Смартайва 56. Тапунгер, убих точка с бомба. То сега Убих точка с бомба. Давай така свързвам. И днес ще снимаме на CSS. Моят първи епизод и неговият първи епизод. Аз колко съм малко. Абе, айстя. Але, Къв да влизаме? Шишко. я да знам, влизай двойка, бе. Къв си? Аз също съм двойка. Лъжиш. Кога съм да лъга, бе? Двойка съм този път. Чакай, ние да не сме в различни сървъри. Тук що ме изблага, ти си единичка. Брат, сега ще дам двойка. Влизай двойка да Не дей, аз съм вече единичка. Аз влизам двойка. Не, шал пикло. Така, хора, аз не с слушалки на ушите. О, аз ще къде? Нищо няма правя, аз само ще умирам. Кога си съм двойка? Бам! Ясно? Двойка ли се? Естествено. Защо? Ей, украширам там, дами и господа. Убих ли тай? Да, вижте. Ай, си! Човек, точка ме уби. Аз кучках, че има такъв човек точка. Да, бе. Не, Да, бе, пикай че. си на главата. Да, Вижте като хлебарките. Тем! Давал. Точка уби Тайгър Лов. Точка was killed by me. Bitch. Damn, bitch. Bitch. Ело на динг. Точка ме уби пак, човек. Кой някакъв минава човек и аз се списам. Аз не съм кръшеран, не. Добре, здравей, дами и господа. И те те убиха, човек. Но тук Паузира ли? някой се... Паузира тук някой клипа се- ли или го започна наново? Не, снимам. Нищо казвайте, Тук някак се дами е и турил господа. с татуса. Нищо тук казвайте, някак се- дами и господа. И тук някак се е турил татуса, ама аз ще го усмия. Татус на вътре ми, брат, лахнец на гън. О, с бомбата лацета. Татус на гърба ми, брат, ланец на врата ми, брат. Аз се кръших. Fuck you! Чакайте, ви колко сте... Убих та! Да, видях. Ви сте 1000 човек. Как е? Аре, с бомбата един. Бам, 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 и аз те убих. Бу? Ай скре! Шай скре! Аз набрах мутки, аз като знам колко ти е бавен компа. Аз имам 5 кила, ти имаш 7. Ти винаги ще си по-добър от мене. Мой учител. Да, накрая. Не знаеш, че винаги ученика надминава учителя за Twitch. Тас пак. Аз ще надмина ли? Чу ли се? Ти ще ли? А? Ти ще ли? Как ще ме миниш? Ти срал ли се? Как ще мина, бе? Ти срал ли се, а? Питам те! Срал ли се? Да, бе, не ти ли казвам, всеки ден по 2 часа кине. О, добре. Аз пък по 3. Бей, би се краширал, нали? Да, бе. И ти взеш 45-9, нали? Не. Не, нали ти метнах една бомба, бе? Вземи 61 демидж. Аре, Fuck you, бе. камиканцето не може да пикае. Можеш да пикаеш. На. Камиканце ти как пикаеш, прав ли си едно? Пак. Как прав, не ти опикаш стената, бе? Аз поне не пикая с едно. Не, аз пикая прав, аз имам такъв орган да пикая прав. Ти имаш. Хедшот! Ока си човека ми каза, няма да пукния пич. Свършиха ми куршумите. Аз не стрелях, те. Аз стрелях в стената. Да, радвам се. Чакайте, с моята. Следата хедшот на един от моята част. Татус?
Fuck the police. Бам! Бай. Убима. Да. Вой. Чек. Имам 10 кила, ти имаш 11. Ти срам си някакъв. Да. Днеска. Аре бе! Сутринта като стана. Аре бе! Пукни бе! Ма ти имаш 12 кила. И аз искам 12 кила. Вече аз слиза, аз ще вляза в това, аз ще вляза в двойка. Готово, аз влязах в двойка. Какво? Влязах в двойка. О, значи аз съм на единичка. Вече сме единичка. Вече сме единичка. Набутах та, аз съм единичка още. Мияш ми на двойка. Не, стигай! Майна Или- гри, майна тук ли е, бе? Не знам, бе, ти шо? Ти срал си. Така е. Да, бе, естествено, че Майна, пикаеш ли? Чакал? Ху, какъв чакал е мой? От Аз се качал по столици, ти ма килна отзаде ми идва. Той да не бях те убил, пред мен имаше още 1000 човека. Чакал, аз те убих, бе. Чакал. Някакъв Голям обаче. си чакал, човек. Аз Не ли? мога. Аз не съм се краширал, ти ми викаш бах чакал. Ти бе. Ай си вчера. Ай, пукни, маля. Аз съм се... Колко кила имаш, бе? Не знам, бе.